Пенилайз, известен още като То или Ит, е зловещо същество, създадено от въображението на писателя Стивън Кинг. Във филмите, базирани на книгата То от Кинг, Пенилайз приема формата на клоун, за да примамва децата, но истинската му форма е много по-страшна и комплексна. Днес ще ви запозная с пълната история на Пенилайз и неговия произход от това, което може да разберем от филмите. Пенилайз е извънземно създание, идващо от друго измерение, наречено макровселената или макровърс. В книгата на Кинг, както и във филмите, то представлява първичен космически ужас, който съществува от милиарди години. Макровселената е място, откъдето Пенилайз прониква в нашия свят и е символ на абсолютното зло. Съществото се храни с страх и болка, като намира най-голямото удоволствие в тормозенето на децата, защото те са по-лесни за манипулиране и по-податливи на страх. Пенилайз се събужда и се появява на всеки 27 години в град Дери, в щата Мейн. По време на тези периоди на активност той предизвиква поредица от зловещи събития и изчезвания, главно на деца, както казахме преди малко. След като се нахрани с достатъчно страх и жертви като цяло, то заспива, докато не се събуди отново след 27 години, когато отново започва своята жътва. То може да променя външността си и най-често се появява като клоун на име Пенилайз, както вече по-рано казахме, за да привлича и да плаши децата, но има и други форми, съобразени с страховете на жертвите си. През различните адаптации и филми Пенилайз приема облика на вълци, мумии и други кошмарни същества, които представляват най-големите страхове за героите. Силите му включват телекинеза, илюзии и способността да манипулира ума на хората. В някои сцени е ясно показано, че то може да контролира и хора, особено и възрастни хора, особено възрастните жители на Дери, които сякаш игнорират неговите зверства. Това обяснява защо престъпленията и изчезванията в града стават незабелязани. Сега нека да поговорим малко и за групата на загубеняците. Групата на загубеняците или The Loser Club е основната група от герои в книгата и филмите на То на Стивън Кинг. Тя е съставена от 7 деца, които се събират за да се борят срещу злото, което тероризира техния роден град Дери. Членовете на групата са обединени от чувството за аутсайдерство и травмите, които изпитват в личния си живот. Освен че са отхвърлени и често тормозени от връстниците си, всеки един от тях има свои уникални страхове, които той използва срещу тях. Групата на загубеняците става символ на силата на приятелството, смелостта и решимостта да преодолеят ужасите, които дебнат в Дери. Членовете на групата са Пио Дембро. Той е лидерът на групата и брат на Джорджи, първата жертва на Пенилайз, която виждаме в историята. Бил е заекващ и е най-дълбоко мотивиран да се изправи срещу Пенилайз, за да отмъсти събрат си. Чувството му за вина, че не е бил там, и липсата на закрила на брат си го потикват да води останалите. Бевърли Марш. Единственото момиче в групата. Тя идва от проблемно семейство и е жертва на тормоз от страна на баща си. Тя е силна, смела и изпитва силно приятелство към останалите, като в някои версии на историята има романтично привличане към Бил. Пенилайз използва страха й от кръвта и травмите в семейния й живот, за да я тормози. Ричи Тозиър. Той е комика на групата. Често пуска шеги, за да прикрие своите собствени страхове. Той е известен със своя устат и със своята устатост и със склонността си да говори твърде много, което често му навлича неприятности. Неговия страх е от неизвестни и страшни същества, които Пенилайз използва, за да го плаши. Еди Казпарк. Той е тревожен и страда от хипохондрия, която е подхранвана от свръхзакрилящата му майка. Еди се бои от болести и инфекции и Пенилайз използва този му страх, за да го тероризира. Той носи инхалатор и има множество медикаменти, които му помагат да се справи с страховете си. Майк Хенман. Единственият чернокож член на групата, който също е тормозен заради своята етническа принадлежност. Майк е този, който остава в Дери след първата среща с Пенилайз и поддържа връзката между загубеняците,
като ги събира отново след 27 години. Страховете му са свързани с историята на града и травмата от пожара, в който загива семейството. Станли Урис. Той е практичен, логичен и педантичен, с огромна нужда от чистота и ред. Пенюайз използва страха му от мръсотия, за да го плаши. За разлика от останалите, Станли трудно приема и разбира зловещи неща, които се случват в Дери, и това го прави уязвим. Бен Хенском. Бен е умно момче, но пълничко момче, което също е тормозено заради външния си вид. Той е романтик и има чувства към Бевърли. Често се крие в библиотеката и обича да чете и учи за историята на Дери. Неговият страх е от самотата и изолацията, а Пенюайз често го примпамва с спомени от миналото на града. Групата на загубеняците се изправя срещу Пенюайз два пъти. Веднъж като деца и втори като възрастни. Като деца те откриват, че заедно могат да се противопоставят на съществото, като поддържат вярата в своята сила и приятелство. Техният първи сблъсък е брутален, но чрез общата си смелост те успяват временно да го победят, принуждавайки го да се оттегли за следващите 27 години. Когато Пенюайз се завръща, те се събират отново, вече възрастни, но всеки от тях носи белези от първата битка. Майк ги убеждава да завършат започнато и да унищожат Пенюайз веднъж за винаги. Те използват ритуала на чуд, древен метод, за да се опитат да заключат то и да го унищожат. Ритуала на чуд е древен метод за борба с Пенюайз, който Майк открива. За него е нужно всеки да преодолее своите страхове и да бъде сигурен в своите действия, тъй като това подкопава силата на то. В последната битка загубеняците осъзнават, че Пенюайз всъщност се страхува от тяхната увереност и от това, че не го приемат на сериозно. Когато успяват да го омаловажат и да го направят да изглежда малък и безсилен, Пенюайз губи своята сила и те успяват да го унищожат. Групата на загубеняците не е просто колекция от герои, а представя теми като борбата срещу страха и травмите, преодоляването на трудностите в живота и силата на приятелството. Всеки от тях има своите уязвимости, но заедно те успяват да преодолеят своя най-голям страх, този от неизвестното зло, което Пенюайз представлява. Историята на той е символична и показва, че колкото и страшни са проблемите и трудностите в живота, те могат да бъдат преодолени чрез вяра в себе си и в приятелите ти. Историята на Пенюайз и загубеняците е една от най-силните в жанра на хоръра, защото успява да улови човешките емоции и борбата с страха, а тяхното продължение продължава да вдъхновява и ужасява поколения читатели и зрители. И така този филм лично на мен ми остава любим.